Арно е, бил съм до него. Абе, трудно, мъжете, ама и ние ветърските жени се не даваме. Абе. И режеме, и береме, а и за годното помагаме. А знам, че сте около уж, бе, абе, друго си е така, женски крачета да стъпкам гроздето, нали, а? Типа! Това е трико, нали, така си е? Чакай да видим, да не сме забравили ножицата. Пашем ризите, да да е проветриво и на узята. Хубаво грозде да се народи и да го не лови маната. Па ако може да минем и с по-малко пръскане. Не, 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 дай Боже, дай Боже. Расте, да порасте, голям берекет да направи. От пръчка кошница грозде да напълним. Дай Боже, дай Боже! От капка шарпана да напълним и цялата ветренска изба да напълним. Дай Боже, вино да има, по сватби кръщенета да го пием. По-хубави, по-хубави поводи да има, вино да се нее, с радост да го пием. Дай Боже! С Божията благословия и с работа до утре пия, берекет голям да има, изпечено грозде да родят лузята, да са силни и изкрят вината. Мир, здраве и любов да цари на земята. Ай, било е през годините, тъй ще бъде и сега. Божията благословия, да посрещнем пролета. Да даде Трифон, да даде голям брод, голям берекет, бъчвите с вино да напълним, виното с добра цена да продадем и тази година на всички винари да е спорна, честит празник. За вашия труд, трудолюбиви стопани, гроздето ви и тази година обир да няма, виното ви изпиване да няма, виното през прагове да прилива, да сте живи и здрави. Амин! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже.
всяка лоза стопани грозде може да роди. Ама трябва доста да се поизпотиш ти. Така ли? Така е. И стига слънцето да го огрей, дъждът да го полей и тих ветрец да го повей. Виждам тука на площада са се събрали стари лозари и винари, да са живи и здрави. А младите? Дадете на младите! Тука! А младите да растат живи, здрави, буйни, да виното от него искри да хвърчат. Така не? И да помагат на по-старите, по-малко с пръстите тръкват на телефоните, да наследят занаята, Трифона да тачат, да ме се ражда в хубаво грозде и руйно вино да се лей. Честит ви празник, лозари и винари! На здраве! Винари на град Ветрен. Щастлив съм да ви приветствам с добре дошли на най-хубавия типично български празник Трифон Зарезан. Празникът на лозарите и винарите, на виното и веселието. Нашият град е прочут с лозовия си масив, с хубавото вино и трудолюбивия си народ. От древни времена лозарството и винарството е основен поминък на хората от нашия град. Няма човек от Ветрен, който да не е свързан с лозарството и винарството. Да отглежда грозде,
и да прави хубаво вино. Едва ли ще се намери дворно или вилно място без лозница. Затова този празник е почитан и уважаван от населението ни от незапомнени времена. Затова и днес кметството, винарската изба, читалището и не на последно място фирма Томика Метал, които подсигуриха за поредна година съда от Неръждавейка за царя на виното в конкурса за най-добро домашно вино Реколта 2018 година, направихме всичко необходимо да почетем подобаващо този празник, за да е весело настроението ви, да е спорен трудът ви през новата селскопанска година, да има берекет. Нека колкото звезди има по небето, два пъти повече да са песните, колкото зърна има гроздето, два пъти повече да е надеждата. Нека песни и хора се вият, нека весел пламък гори. От сърце днес ни славим вам, лозари, скромни и добри. Още веднъж искам да ви честитя празника и да представя нашите официални гости, уважили ни с присъствието си, както нас, така и обичая. Това е господин Марин Рачев, кмет на община Септември. Господин Георги Шопов, обществен посредник за община за област Пазарджик. Кирил Тодорин, председател на Общинския съвет. Явор Митев, заместник кмет на община Септември. Нина Вардина, секретар на община Септември. Лилия Стойкина, директор дирекция. Ангел Бончев, директор дирекция. Общинския съветник Румен Колев, който го познавате всички. Както и една госпожа Любов Рускова, която има долу теки за сето закупиха и се надявам в скоро време да имаме доста така работна ръка от ветре, които да се развива нашия град. Така искам да дам думата на господин Марин Рачев.